И йоу, брота! Аз съм Ники Полис, какво става, как сте? И днес ще ви покажа едно трикче, как можете да се измъкнете от белезниците. Но за тази цел трябва ти белезници, иначе... Значи измъкването от белезници става много лесно. Просто трябва да имате тренинг. Но аз няма да показвам точно. На смисъл, сами трябва да му схваняте начина как по-точно трябва да се измъквате. Те с упражнение. На смисъл, не мисля кой знае колко точно подробно да го обяснявам, но първото, което е, правите си така белезниците и ги штраквате по-малко. След това вкарвате и изкарвате. Не е смисъл, не мислите нон-стоп да го правите така. Не е смисъл, за да може да ви свикне ръката с самото влизане и излизане на кокълчето. И стягате постепенно вече, докато накрая не почне да стане ето така тясно. Те лека по лека стягате и аз сега ще го вкарам ето така. Ето. Толкова им стига на ръцете да са белезниците им да са стегнати. И сега почвате те лека по лека да дърпате, защото иначе почва много да пари на кокълчето. По принцип, винаги са казвали, не можеш отзад да се измъкнеш, защото нали смисъл ти са закопчани, буквално вие сте закопчани отзад, не можеш просто да се измъкнете и това е едната тактика да се измъкнете, но в никакъв случай не е според също полицаи. По-умни са, по-хитри са от вас, няма ги надхитрите. Значи първата стъпка, която е, то с телефона ако застане на едно място. Значи, ето го ключето. Ключето го оставим там отгоре. И ти кое ще прави сега? Да се откопчея. И да се закопчея отзад. В момента ще ми първата цел и тук те мокрих си чорапите. Няма лошо. Няма лошо. И ако нямате ключе, стептен прецакани. Точно той го бях научил от един приятел, като ми говорихме, той ми го беше показал той и тогава беше същата вечер, точно като бях качила клипа. Или там един ден по-късно забрах. Абе, ами така. Тъй, едната ръка вкарана. Между другото пак съм пука сега щика за ръка, няма лошо. Тъй, почваме измъкването от белезниците. Рязка откачам. Едната е измъкната, сега ще пробвам без ключ да се измъкна и ето тая. Ауч. Но много боли кокълчето. Зато в принцип не го препоръчвам, особено на малки деца го правят, защото кокълчетата после много парят и болят. Как на едната успявам, пък на другата ма боли не мога. Да, дясната беше преживяла много катастрофи и зато и в момента не мога каквото и да е било да правя с дясната, зато и сега копчаваме така и вуаля! Като цяло показах ви едно лесно трикче, което можете да си го правите, но в никакъв случай не дейте да правите това на кукли, защото са по-умни, по-хитри от вас и с времето на смисъл всеки по принцип го бира здраво. И ти заболя, защото не го направих правилно. Аз малко ще се случая. Да, искате отдолу. Опа. Грешка. Моя. Цак. Ще ги стегна на макс, хора. Хора, това е макса. Погледнете. Това е максимума.
И като се дърпам, много боли ето тая част, те кокалчета на китката много боли. Като се дърпачи, зато и... Аз съм хитър лесунгер, аз мога да се измъквам по всякакъв начин. Но не го гарантирам за всички. Така... Надявам се да ви харесало краткото клипче. Ако е така, лайк и subscribe, за да може да получавате още известия от моя канал с трикове с белезници и както така, още игри, като след няколко дена мисля да цъкам пак на Brawl Stars и между другото ще качвам клип от състезанието ми в даскал с колелото, ако успея, нали, да снимам. Ако навия някой да ме снима докато джиткам, понеже в даскал ще имам състезание с много рампи. И ако успея тогава да направя клипчи, ще кача такъв клип в канала, който се абонира, ще може да го гледа. И това беше от мене, хората. Аз съм Никиполис и бъба. И йоу, брота! Аз съм Никиполис. Какво става, как сте? И днес ще ви покажа едно трикче, как можете да се измъкнете от белезниците. Но за тая цел трябва ти белезници, иначе... Значи измъкването от белезници става много лесно. Просто трябва да имате тренинг. Но аз няма да показвам точно. На смисъл, сами трябва да му схваняте начина как по-точно трябва да се измъквате. Те с упражнение. На смисъл, не мисля кой знае колко точно подробно да го обяснявам. Но първото, което е, правите си така белезниците и ги штраквате по-малко. След това вкарвате и изкарвате. Не е смисъл, не мисля и нон-стоп да го правите така. Не е смисъл, за да може да ви свикне ръката с самото влизане и излизане на кокалчето. И стягате постепенно вече, докато накрая не почне да стане ето така тясно. Те лека по лека. Стягате. И аз сега ще го вкарам. Ето така. Ето. Толкова им стига на ръцете да са белезниците им да са стегнати. И сега почвате те лека по лека да дърпате, защото иначе почва много да пари на кокалчето. По принцип, винаги са казвали, не можеш отзад да се измъкнеш, защото нали смисъл ти са закопчани, буквално вие сте закопчани отзад, не можеш просто да се измъкнете и това е едната тактика да се измъкнете, но в никакъв случай не използвайте също полицаи. Помни са по-хитри са от вас, няма ги надхитрите. Значи първата стъпка, която е, този телефон ако застане на едно място. Значи, ето го ключето. Ключето го оставим там отгоре. И той кое ще прави сега, да се откопчея. И да се закопчея отзад. В момента ще ми първата цел и тук те намокрих си чорапите. Няма лошо. Няма лошо. И ако нямате ключе, сте прецакани. Точно той го бях научил от един приятел, като ми говорихме, той ми го беше показал той и тогава беше същата вечер, точно като бях качила клипа. Или там един ден по-късно забрах. Абе, ами така. Тъй, едната ръка вкарана. Между другото пак съм пука сега щика за ръка, няма лошо. Тъй, почваме измъкването от белезниците. Рязка откачам. Едната е измъкната, сега ще пробвам без ключ да се измъкна и ето тая. Ауч. Но много боли кокалчето. Зато в принцип не го препоръчвам, особено на малки деца го пробват, защото кокалчетата после много парят и болят. Как на едната успявам, пък на другата ма боли не мога. Да, дясната беше преживяла много катастрофи и зато и в момента няма каквото и да е било да правя с дясната, зато и сега копчаваме така и
Вуаля! Като цяло, показах ви едно трикче, което можете да си го правите, но в никакъв случай не дейте да правите това на куки, защото са по-умни, по-хитри от вас и с времето на смисъл всеки по принцип го би разбрал. И ти заболя, защото не го направих правилно. Аз малко ще се случая. Искате отдолу. Опа. Грешка. Моя. Цак. Ще ги стегна на макс, хора. Хора, това е макса. Погледнете. Това е максимума. И като се дърпам, много боли ето в тая част, те кокълчета на китката